Френзи ли, Алекс? Айде. Айде. Сега да ти е по-лесно. Става. Много хора. Аз съм страни. Аз съм на тая. Идвам. Я. Браво. Добре. Ай, аз съм Петър. Мале, то бункерлив не мога да оцеля на човек. Аз си е меткит. Ой, чудно ми е да това момиче компа, колко ли струва? 490, ай 913, колко беше 300, кели колко беше, бая. Доби, твоето по-хубаво ли е, бе? 4,90 лева. Може да е най-новата видеокарта, да се пусна. Ясно. Право с Най-новата. фона. Най-новата. Не, бе, моята е стара вече. Минах 5 години. От тоя комп дет за 4 бона ли, бе? Да, Бати компа. от това време го взех. Добре, Гледай как ги щитвам, На тебе ще гледай. хода да ги бия всичките, казвам. Кой ще ти дава пари за компа? 5 бона ли, колко? Става видеокарта, сигурно само видеокарта ще е 5, колко? 2-3 бона. 5 бона. Това бе. Да не съм на 18-19 години. 25 години пак съм в пенсията, не мога да стрелна преди Радо. 60 лайт. 60 лайт. Бего. Отгоре, Алекс! Браво. Ясно. Вай, какви оръжия има тия баби! Те за някакви пътния, баб. Всичко златно. Няма. Сака. Брат, Няма, и четиримата за нищо не са от моите. Косака, елате склад се. Ма дай зона. Дай зона. Ето снайпер. Къде? Виж се. Това е минус 100. Добре. Ида да и други. Чувал съм, че това екзаст се ползва, брат. Горе и другия с снайпера. Добре, да изчакай, май ще игра. Ще да свърши половин час. Добре. Свършим. Не. Почва. Дай си солда. Пречи, Май ще оживее, бе. Или? не може. Не, да, може. Ще оживее. Само че Аз ще избягам с метлата. С приятели. Сложих пода и то мина ракетата. Та! Аз го спрям. Ма ако дойдеш до мен, мога ти дам материал. Ясно. Той ги взе. Абе няма ли? Има. Ще говорим за него. Но то ти имаш материал, бе. Добре си. Ти колко имаш? Имах към 500, ама тък му се боксвах и то е... Ай, убил.
Такъв ляво падна някъде. Къде? Добре. Его, лежи! До тебе. Видя ли го? Ой, ето се стъкна, видя ли? В зоната. Защо ме? Ай, това тук. 9 кил. Това съм аз, Алекс, съвсем на мен трепиш. Седи със снайпера и... Ох, мамо. Право го пускай, Алекс. Не, не, не. Нямаш кръв. Не, сега се опочне може да бие. Как му го направи? Майко. Много се стрелят. Ето. А? Какво стана? Више бе на моите ти. Яша бе! Ой, това се удари! Ног, ти ног! Само мене иска да ме убият. Видя ли? Ай, един малко. куршон. Брат, това ми фашо. Брат, не мога да ги удрям. Ще му бленц. А, Ох, мамо. убил го. Ай, убил го! Не може да. Медвад? Не. Нищо. Втори.